Сега да се потопим навътре към себе си, за да видим, осветлим, осъзнаем и променим. Започваме с дишането. Цялото внимание сега върху твоето дишане. Дишането, което се случва от само себе си. И на някои от следващите издишвания ще те оставя да прецениш на кое е точно. Позволи на клепачите да се затворят, ако още не си го направил. Леко, нежно, безмятежно притваряме очи, отпускаме клепачи. Най-бързият начин да се отпусне човек е да отпусне клепачи. Сякаш вълна на релаксация започва да се разстила надолу по скулите, надолу, отпуска челюстта към раменете. Раменете далече от ушите надолу се отпускат. Ръцете, коленете, главата и краката сега се усещат така, сякаш изобщо не принадлежат на твоето тяло, защото ти се спускаш и отпускаш. И колкото повече се отпускаш, толкова по-надолу слизаш. И колкото по-надолу слизаш, толкова повече се отпускаш. Както по стълбичка от 10 стъпала, удобна, приятна, безопасна. 10 надолу 9. Всяка клетка, всяка фибра, всяка мускулна група в теб сега се отпуска, защото ти се спускаш. Все по-надолу, все по-приятно, все по-прекрасно. Всеки път, с всяка следваща практика. 5 и 4. 3. Надолу, надолу, надолу. Пускаш всякакво остатъчно напрежение. А мислите, покани ги да поседнат, да почакат, да полегнат в раклата за скъпоценности и затвори капак. Ако ти потрябват в края на нашето време заедно. Сега единственият фокус е върху твоето дълбоко дишане, твоето слизане надолу. 3, 2, 1. И аз тук винаги щраквам с пръст, защото това е знак, сигнал, молба, команда за обръщане към себе си навътре. И всеки път, когато щракна с пръсти и кажа дълбок сън, това е като сън на нервната система. Дълбоко спокойствие, спокойна дълбочина. Толкова, доколкото ти се получава сега. Защото това е достатъчно. Защото и ти си достатъчен. Усети какво означава за теб да си позволиш тази пълна мускулна релаксация. Как реагира твоето тяло, когато допуснеш да се отпуснеш? Мислено премини през тялото, цялото, отпусни тялото, цялото. Завърни ума у дома. Защото сега клепачите са затворени. Клепачите са отпуснати. Те са като залепени. Те са като залостени, застопорени. И нямам никакво желание да полагам никакво старание да отварям очи за момента. Очите са затворени. И това е като договорено.
Клепачите са спуснати, а ти отпуснат, отпусната. Защото е толкова красиво да се живее спокойно, щастливо. Премини сега през цялото тяло и просто убери напрежението, както обираш праха от библиотеката. И когато преминаваш през своето тяло, като с фенерче в тъмното, освети и виж къде усещаш безпокойството, тревогата, напрежението, притеснението. Онова познатото, което се връща всеки ден. И всеки път, когато отворя очи сутрин и веднага ме грабва, скрапчва онова познатото. Чувство, усещане, къде е то за теб в твоето тяло? Как се проявява? За което ти си казваш, ето пак тревогата, ето пак страха, притеснението. Може да е прекъслично дишане, може да е прескачане на сърцето, може да е треперене на ръцете, може да е задъхано, прибързано, пришпорено действие, може да е тежест, може да е присвиване в стомаха, може да е какво е за тебе. Когато нещо усещаш в себе си така, какво те тревожи? Какво ти казва? Стягай се, давай, не бива да се отпускаш. Не може така. Може би нуждата всичко да е перфектно, може би и нуждата хубавичко да помисля. Може да не допусна довърши. Това чувство, което ми казва, давай, давай. Това чувство, което ми казва, трябва с голямото или страшно е. Къде в тялото живее то, в моето тяло? Наблюдавай сега. Къде е неговия епицентър? Да, нали? Все е там, все е там. Да, и как ти влияе? Това стискане, тази тежест, това прекъслично дишане. Разпознай го сега. Сякаш довърши. Направи зрителен контакт. Ако ще искаш да ми го опишеш, как ще ми го нарисуваш? Какъв е образа на това тревожно чувство за теб? На какво прилича то? Топка, преграда, бариера, нож, самата аз, самия аз. Колко е познато, от колко дълго така си живеем с тебе вътре в мене. Обърни се сега към това чувство и му кажи, зная те, познавам те аз. И да си призная, преди те недолюбвах, не те обичах много. Даже не исках да те забележа. Но днес набрах коража да кажа, виждам те. Виждам те. И зная, че си тук, за да ми помогнеш по някакъв начин. Появило си се, когато съм имал нужда от помощ. Кажи ми сега, чувство мое трудно.
Кажи ми се, чувство мое тревожно. Кажи ми сега, чувство мое дискомфортно, неприятно. А ти какво искаш за мен? Слушай отговора. Попивай отговора. Приемай отговора. Може чисто интуитивно. Искам за тебе ти да довърши. Искам да успяваш. Искам да си първи. Или може би искам да избегнеш. Искам да се спасиш от. Не искам отново ти да довърши. Кажи ми, мое чувство трудно, ти така, когато се декламираш и ме алармираш, ти всъщност от какво ме пазиш? От какво искаш да ме спасиш? Когато съм изпълнен с тревога, това какво ми дава? Ами дава ми това, че тогава довърши. Тревогата какво е? Като какво е? Като застраховка? Като гаранция? Като знак, признак за какво? Ами ето на, инвестиран съм. Ето на, активиран съм. Ето на, внимавам. А за какво трябва да внимавам? Ами те тогава ще видят. А те тогава няма да довърши. Слушай се, вчувствай се, опитай да не анализираш, изключи анализатора. Опитай да чувстваш, да получаваш като на тепсия. Идеята, шестото чувство, когато се тревожа, това е необходимо, защото никой не може да ме хване неподготвен. Да. Или не може да ме изненада ничие пренебрежение или обесценяване или недоволство. Попитай го това чувство. От какво ме предпазваш? И виж, кое е най-главното, кое е ключовото. Да не умра? Да не стана жертва? Да не остана без ресурси? Да не съм сам? Какво? И когато ти така ме предпазваш, тревого моя, безпокойство мое, ти всъщност какво целиш? Какво да не правя? Или какво целиш? Какво да правя? Когато така те чувствам, към какво искаш да ме подтикнеш? Към резултат, към похвала, към успех, към всичко да е наред, всичко да е както трябва, да не ти намерят косур. Давам ти примери, но ти слушай. Какво поведение очакваш от мен, към което ме подтикваш, тревого моя? Искам за тебе ти да. И това е така, защото светът е и другите хора са, а ти си. Опитай да разбереш главното. Тук има червена нишка. Тук има принцип, че по принцип аз съм довърши, а света е довърши. И че има опасност за мен да бъда довърши.
аз мога да ти кажа какво за мен излизаше, когато правех това. Какво очакваш ти от мен, тревого моя? Ами да си отваряш очите на 4, да се стягаш, да не се отпускаш, защото ти си на ход и от тебе много зависи. Давай! И защо е всичко това, тревого моя? За да не се случи какво? За да успяваш, за да ти се получава. Сякаш ако не бързаш, няма да ти се получи. Напротив, напротив. Попитай тази твоя вътрешна болка, тази вътрешна тревога, това вътрешно безпокойство. От какво ме спираш по този начин? Ами мисли, премисляй по 100 пъти. Мисли един път режи. Нямаш право на грешка. Това за перфекционистите, да? За свръханализаторите. Тази тревога, която е дошла, за да си осигури моето оцеляване. После ще се чухкаш, но ще е късно, като се обърне каруцата. Сега трябва да се тревожиш. Сега трябва да му мислиш. Осъзнай как безсъзнателно точно така и живеем и до ден днешен. Даже е възможно още сега от това, че виждаш и осъзнаваш, вече малко и да ти олеква. Кажи сега на това чувство: аз много ти благодаря за всичко това, което направи от мене и с мене. Защото разбирам, че това е твоето искрено желание да оцелееш. Но кажи ми, моля те, а ти кога в моя живот се появи за първи път като чувство? Може би, когато разбра, че мама и татко се притесняват за нещо, там си говорят, няма пари или има проблеми и ти им съчувстваше. А може би, когато не те разбраха, не ти помогнаха. Кога за първи път се появи тази тревога, това безпокойство? С какъв мой житейски опит ти си свързано чувство мое ненагледно? И сега твоето чувство ще ти каже, ще ти покаже. А помниш ли когато? И ще излязат тези фигури, лица на хора, на обстоятелства, ситуации, където се усетих алармирано, застрашено, непогледнато, неподкрепено, безсилно, нересурсно. Питай и получавай усещанията. По каква причина ти се зароди в мен тогава? От какви събития ти дойде, за да ме предпазиш и защитиш? Аз дойдох, за да не довърши. Без мене ти нямаше да се справиш с довърши. Ако аз не те карах да се тревожиш, ти щеше да попаднеш в ситуация, от която ти трябваше това да го изкопираш, да го попиеш, да го приемеш, редом до довърши. Защото иначе как щеше да се чувстваш, че принадлежиш, че си едно цяло, че си съпричастен, че си добро дете, добър син, добра дъщеря, ако не се тревожиш, когато и те се тревожат. А може би ти се чувстваше отхвърлен, нежелан и аз дойдох, за да те предпазя, да те имунизирам, да не го усетиш това чувство отново.
Защото докато се тревожиш, ще си наштрек и ще правиш всичко възможно да те приемат, да те видят, да те усетят, да те оценят, да те приемат, да те похвалят. Посети сега, коя беше твоята първа ситуация. Най-ранният ми спомен за това, колко е тревожно, колко е смутно, колко е страшно и колко е небезопасно, когато довърши. Помисли за фотографиите от стария албум. Аз имам снимка, на която изглеждам толкова стресната. Празнуват рождения ми ден в детската градина, ама са ме събудили от най-сладкия следобеден сън. Безпокойство, тревога. Какво става? Защо трябва? Не разбирам. Какъв е твоят случай? Кога твоето малко аз разбра, че когато е спокойно, когато е в м- своето вътрешно благосъстояние, то по някакъв начин не отговаря на очакванията. То не е удобно, не е такова, каквото се иска да бъде. Когато съм спокоен, довърши. Когато съм в моя собствен ритъм, върши. Може би това означава, че не съм отговорен или че съм нехаен, но да си спокоен се посрещаше с недоверие, недоволство. Или те просто не знаеха как самите те да бъдат спокойни. Какъв е твоят случай? Както съм чувала да ми казват. Какъв темерут? Как може изобщо да не се стресне? Да. И сега искам да те помоля да видиш това твое мъничко аз до себе си, което се сблъскваше с всичко това. Какво си се отпуснал като дробна ченгел? Всичката мара в тази зала. Стягай се. Стягай се. Виж това твоето мъничко аз, което се сблъскваше и с това чувство, и с това неодобрение, и с това неглижиране, и с всички онези болезнени моменти, и то не можеше да се справи. Как изглежда то? С какво е облечено? Рокличката на цветя или панталонките? Направи зрителен контакт с него. Виж го пред тебе сега. Усети в неговото мъничко телце онази болка, онзи стрес, онова раз, размътено вътрешно състояние. Къде в твоето тяло то се отразява сега? Може би дъхът му секна, може би топчеца се сви в стомаха. Тежест в гърдите, напрежение, болка, пустота. Що за чувство е това в теб сега? Защото то живее в тебе всеки ден, то се събужда с теб всяка сутрин. И то тогава беше един на един, лице в лице, само на себе си, с това страшно чувство. Свържи се сега с неговото мъничко телце, за да усетиш, когато то се намираше там, от какво най-много се страхуваше, от какво най-много се боеше, какво най-много го стресираше. Осъзна ли? Защо му беше нужно да се тревожи, да се приведе в режим на пълна бойна готовност, аларма? Защо? За да не се страхува никога повече, че довърши. За да си осигури, че... Защото тогава това твое малкото аз взе стратегическо решение.
То си изработи стратегия, то си каза, окей, ако се тревожа, довърши. Ще мога да имам, довърши. Когато се тревожа, това ще означава, че аз довърши. Съм отговорен, съм добро дете, добра дъщеря, добър син. Щом се тревожа, значи довърши. Значи ги обичам. Значи какво? Значи ще успея. Значи какво? Докато се тревожа, едно е сигурно. Довърши. Че може би няма да бъда отхвърлен. Че може би какво? Тревогата е уместна, каза твоето детско съзнание тогава, защото иначе довърши. Тревогата е необходима, за да не би иначе довърши. Тревогата е оправдана по простата причина, че който не се тревожи е под заплахата да бъде довърши. Погледни към това твое малко аз. Ето така. То тогава взе решение. Ти самата вкара себе си в този алармиран режим. Ти взе решение. И само ти можеш да го отмениш. Опитай се да прегърнеш това твое малко аз сега. Кажи му, чувствам те, мило мое. Хвани го за ръчичка, ако ти позволи. Дай му време, ако се колебае, защото ти се му липсва толкова дълго време, а то е било в своята самота. Но то ще обърне внимание, то ще направи контакт, изпрати му топлота. Кажи му, аз също съм това, което си. Аз те чувствам. Аз помня това чувство. Но аз съм също така и този, от когото ти тогава имаше нужда. На мен са ми познати твоите преживявания и чувства. И аз преминах заедно с теб през всичко това, но аз продължих нататък, а ти остана тук. Съжалявам, прости ми, мило мое, защото днес аз се върнах за тебе. Дойдох за тебе. Защото знае, че освен мене, тебе никой друг не те вижда и никой друг, освен мене, няма да те разбере. И най-важното, никой друг, освен мене, не може да ти даде защитата, която търсиш още от тогава. Любовта, която търсиш още от тогава. Сега съм тук и съм готова да споделя всички тези чувства с теб и да ти дам това, което ако имаше тогава, никога не би започнало да се тревожиш. Опитай сега да бъдеш с това твое малко аз в контакт. Какво не му достигаше тогава? За какво започна да се тревожи? Именно от недостига. На какво? Толкова ми липсваше да усетя до себе си възрастен човек, който да е в своя център, например. Който да усещам, че е стабилен пред лицето на неприятности. Или ми липсваше до мене възрастен любящ с одобряващ поглед, който да ми каже, твоето темпо е най-доброто за теб.
дай си време, вярвам в теб. Какво липсваше на това твое малко аз тогава? То тогава просто нямаше повече ресурси. И това, което виждаше, и това, което преживяваше, и това, което усещаше, то се чувстваше безпомощно, безсилно, застрашено. И именно защото тогава то нямаше теб. А ти сега осъзнаваш, ти повече няма да допуснеш това. Защото сега то си има тебе и твоята задача и твоята отговорност и твоето решение сега е да му дадеш да те усети, че си до него. Като този стабилния, центрирания, мъдрия, любящия, безстрашния, възрастен, който му липсваше още тогава. И той остана там, където нямаше това, което търсеше. Затова сега го вземи с теб днес и тук, където има. Има безкрайно от това, което то търсеше. И любовта, и одобрението, и подкрепата, и присъствието, и добрата дума, и защитата, и силата да се застъпиш за него. Защото на него тогава му беше страшно не това, което се случваше, а на него му стана страшно от това, което се случваше именно заради това, което не му достигаше, за да се справи с това, което се случваше. Тоест, на него не му достигаше ти, като този възрастния, който винаги може да се справи. На който не му трябва да го обичат преди той да обича себе си. И който може сега да насочи към него всякакъв ресурс. Насочи сега към твоето малко аз, онази любов, онази енергия, онзи образ на онова желаното, което то така искаше да получи. И наблюдавай как реагира то. По какъв начин ще му дадеш да усети твоята обич, твоето одобрение, твоята пълна отговорност и опека над него. Защото ти можеш, ти си източника, ти преживя толкова години вече, толкова ресурси, толкова знания, толкова неща, видя, надгради себе си и сега, когато се върна за него, на това твое малко аз повече никога нищо няма да му липсва. Защото разбираш ли ти, когато на това твое малко аз нищо повече не му липсва, неговата собствена стратегия да се тревожи изгубва роля, изгубва предназначение, изгубва смисъл. И просто няма да бъде повече поддържана така. Защото всички тези години това твое малко аз тичаше подир тебе и търсеше твоята помощ. А ти отказваше да го погледнеш, казваше на чувството, това сега чувство не искам да го има. Това сега ме дразни. Колко пъти вече ще се чувствам така безсилен, така застрашен, така ненужен, така тревожен. А това е твоето малко аз, което тича след теб и те дърпа за шлифера. Обърни ми внимание и имам нужда от твоите ресурси. Да, защото преди да изпита своите тревоги, твоето малко аз беше леко, беше свободно, беше слънчево, беше отворено, беше безгрижно. Спомни си това твоя аз сега. Какво дете се роди ти, когато се живееше необезпокоявано? Аз имам спомен от предучилищна. Зелена тревичка, ясно слънчице, пчеличка. Свободен, лек свят, безгрижен, любящ, присъстващ дух вътре.
Опитай да усетиш това твое автентично аз. Преди да се травмира и така да се формира, почувствай го. Със сигурност имаш следа от това усещане в себе си. Ако ли пък упорстваш и казваш, не си спомням мира, тогава си спомни кое дете си наблюдавал в тази фаза още автентично, чисто, спокойно, безгрижно. Почувствай го това детенце и тази негова енергия. Виж му очичките, виж му ръчичките, виж нежното му телце. Искаш ли твоето малко аз да бъде именно такова редом до тебе всеки ден? Искаш, нали? Тогава поеми отговорност. Защото сега искам да те помоля да подготвиш това твое малко аз за всичко това, което го очаква, за тези родители, за тези обстоятелства, да му разкажеш всичко, което го очаква. Да, да, ще бъде притеснено, ще бъде болно, ще бъде неприятно, но то да знае, че когато преминава през всичко това, този път, то има теб до себе си редом. Направи така, че той да разбере това. Или това твоето малко аз, или тя, тази мъничката, да усети, да разбере, да приеме и да знае. Да, ще има. Ще има и болно, ще има и неприятно, но сега до мене има този любящия, мъдрия, ресурсния аз като вътрешно присъствие. Какво е чувството? Какво се случва? Наблюдавай. Как ти отреагира то? И когато то така ти отреагира, как се чувстваш ти? И още нещо искам да те помоля. Искам да му покажеш една друга стратегия, с която да върви редом до тебе, за да не се наказва така, както преди. Нещо, което е по-конструктивно, по-полезно, вместо тревоженето. Като стратегия, която той има, за да преминава през своя ден редом до тебе. Може би за него е по-добре сега да бъде малко по-присъстващо, малко по-забавено да прави всичко. Или може би да разширява пространството вътре в себе си някакси. Или може би на висок глас да заявява себе си пред другите. А може би да си прощава по-бързо. Или просто да се обърне към мама и татко и да й каже: спрете, с мен така не бива. Където мама и татко са света. Другите. С мен така. Повече няма да може. Опитай се да видиш другата стратегия. Стратегията, в която не толкова очакваш одобрение отвън, отколкото го генерираш за себе си отвътре. Затова твое малко аз. От кога те чака? Защото сега ти си редом до това твое малко аз. И то трябва да усети това присъствие. Не на думи, на чувство, не на ум, на тяло. Сигурна съм, че ти се получава добре. Защото ако това твое малко аз сега би избрало другата стратегия, с която сега и двечките и двамата се съгласявате, по какъв друг начин на него би му било по-леко, по-добре? Да преминава през всичко онова, което има да преминава. Ако то само би приело тази другата стратегия, какво би знаело то, което би му помогнало да преминава по-леко, по-спокойно, през всичкото онова,
през което има да преминава. Например, ако би знаело, че винаги е в безопасност редом до тебе, ако би знаело, че винаги, когато се появи като смут вътре в твоето тяло, ти ще спреш всичко друго, което правиш, за да се обърнеш към него и да му кажеш: тук съм, с теб съм, обичам те, подкрепям те, държа те. Аз те обожавам. Всичко ти прощавам. Да. Покажи му другата стратегия. Каква е за теб? Тази другата стратегия, за която сега се съгласявате. Покажи му, че има време за всичко под небето и че няма нужда така да се пришпорва, защото вече го обичаш, отдавна го обичаш. И дори да не го е усетило, сега има възможност да го усети. Да, добре. Дай си време. Можеш да сложиш на пауза и наистина да се потопиш в този вътрешен разговор. А може би сега, когато и разказа, когато му разказа на това твоето малкото аз, понеже той е още малко, може би то и да не е много уверено, че може да поеме другата стратегия. Кажи му, че това е окей. Защото сега заедно ще я преживеете, проживеете, ще я въведете тази другата стратегия. Защото ти сега заедно с него ще я преминеш през себе си, за да я почувства то. За да почувства то как двамата двечките по друго яче сега постъпвате. Ти наблюдавай, наблюдавай. Ама как реагират другите? Ама какво ще стане? Но сега ти имаш мен и аз те обичам. Каква по-голяма сигурност от тази? И нема още нещо те плаши? Какво се случва по-различно с това твое малко аз сега, когато те открива теб в тази роля, в това предназначение, в това присъствие? Ама ти наистина ли си до мен? Дай му да почувства, че наистина си до нея или до него. Ама ти наистина ли можеш да ми помогнеш? Дай му да усети как. Ако тебе само някой с пръстче, то тогава ела да видиш. На всеки ще каже и ще покажа. С мен така не бива. Покажи му, че този свят, който беше страшен само за един или двама души, около които се случи да израства. Просто шанс. А може би и избор. Покажи му един друг свят. Напълно безоблачен. Напълно безопасен. Защото опасността живее само в пространството между двете ни уши. Начина, по който отреагираме, създава опасността. Това, което се случва, може да бъде опасност, а може да бъде и възможност. И така, когато му говориш, и когато му даваш, и когато то те чувства така, почувствайте заедно другият начин да се живее. Защото може да се живее и по друг начин. И още тогава, когато то беше мъничко, със сигурност имаше и други хора, които живееха по този друг начин. Нямаше кой да му покаже, защото тогава то нямаше теб. Почувствай сега силата, която се събужда. Почувствай си тялото, цялото. И цялата игривост, и цялата радост на детското в тебе сега.
да се връща обратно. Слейте се сега, разрешимо да бъде винаги под твоята опека, заедно с теб. Нека да се разстели вътре във вас, двечките и двамата, онова чувство на другата стратегия. Вместо тревогата сега какво се активира, какво се задвижва и къде в тялото го усещаш сега. Защото вие с него споделяте едно и също тяло. И какво е чувството да си в контакт, в любов, в грижа, в присъствие. Защото само тогава можем да бъдем цялостни. Когато всяко едно малко вътрешно детенце в мен е успокоено, защитено, долюбено, видяно, опикнато и одобрено. Добре, мисля тук да завършим тази днешна практика и да ти благодаря, че ти се потопи заедно с мен, че бяхме заедно. Дай си време, дай воля на емоциите, ако има такива. И когато си готов, готова, леко, внимателно, постепенно се върни в нашето Zoom пространство. И ще те помоля непременно да ми напишеш как премина през теб процеса. За мен е много важна тази обратна връзка, на кого му се получи, на кого не му се получи, какво успях, какво не успях, защото всичко е обратна информация. И когато си тук с мен в Zoom, имаш възможност да получиш от мен подкрепа в това да проследиш твоята обратна информация. И да видиш как, по какъв начин ти, още веднага след като затворим Zoom, ще можеш да останеш в контакт с това твое малко аз. Защото то ходи навсякъде, винаги с тебе. И то чувства. И ти усещаш това, което то чувства в твоето тяло. Напиши ми сега, какво разбра, какво осъзна. Тези, които гледат в YouTube, могат да оставят коментар. Винаги чета с интерес и отговарям. В края на нашата практика ние винаги отделяме време за споделяне, за мастермайнд. Никога не знаеш, когато споделиш нещо за себе си, на кого други го в този Zoom ти помагаш. Да, много благодаря. Този път бях приятно полузаспал през цялото време. Нямам представа какво се случи. Беше успокояващо. Чудесно. Обратната връзка каква е? Диан, че моята нервна система е по принцип пренапрегната, че аз рядко се позволявам да се отпусна. И когато го направя, когато се предостави такава възможност да се заслушам, да се успокоя, аз просто потъвам. Толкова отдавна моето тяло е копняло за един такъв момент, в който аз да си позволя да спра да се тревожа, да спра да премислям, да спра да се самоизмъчвам по този начин отвътре. Да. И за това, което мога да те посъветвам, това видео, този запис ще бъде в YouTube още малко. И утре или други ден, когато имаш време, просто направи процеса още веднъж. Само, че този път седни на кухненската маса, на стол, с изправен гръб
Когато сме полегнали, по-лесно и заспиваме. Или направи този процес сутрин, веднага след събуждане. Когато си отспал и нервната система още не е толкова натоварена и натегната. За да може да използваш тази последователност и този подход, за да достигнеш до някои осъзнавания важни за теб, а именно, кога за първи път малкият Деян реши, че трябва да се напряга. За за малкият Деян стана лукс да бъде в релаксирано, спокойно състояние. Добре, здравейте, и аз се чувствам по-спокойна. Радвам се, Теодора, супер. Александра, беше разтърстващо в началото и вълшебно в края. Страшната пропаст в слънчевия сплит, която се ужасявах да прескоча, се превърна в топло, ярко слънце. Имаше момент, в който отидох и в предишен живот. Твърде си смела, ще умреш, беше гласът. Но се трансформира много силно, че истината може да бъде и любяща, а не да се отвоюва на война. Супер много се радвам. Точно така. Усещаш ли как променяш значението, променяш интерпретацията и това променя всичко. А кое именно всичко? Променя начина, по който се чувстваш отвътре. И тогава същия този свят, в който ти живееш, който не се е променил нито на йота, нито сега, нито вчера, нито онзи ден, в който ти обаче сега можеш да си позволиш да се чувстваш по друг начин. Много се радвам, да. И именно това е идеята. Да прогледна за истината, която е, че ние живеем в рая. Ако нашата нервна система е в състояние да поеме тази истина. Защото ад е когато нашата нервна система е дерайлирала, когато е дисрегулирана. Това е ад. А инак всичко това, което е отвън, винаги е просто такова, каквото е. Докато не се появи съзнание, което да изтълкува това, което е отвън по определен начин. И според това, какво е тълкуването, е и реакцията на нервната система. Това какво идва да ни покаже? Че аз съм едновременно и генератора на своята тревога, и генератора на моето спокойствие. Защитата, която търсех чрез тревожността, мога да си я дам сама на себе си и пълно доверие и уважение към волята на Бог. Супер! Защото този Бог, това си и ти. Твоето подсъзнание всъщност е във връзка с Бог. Да, търсех защита, а всъщност през цялото време защитата е била вътре в мен. Но когато съм дете, аз нямам този факултативен ресурс на моя мозък, аз не мога да мисля логично, аз не мога това нещо да проумея. Аз мога само единствено да го усетя, ако някой отвън ми го даде, покаже. И разликата в това да порасна е именно аз да стана за себе си този някой отвън. Сега това да бъде някой отвътре, а именно аз. Дафи, ако можех тогава да знам и да използвам тази фраза, с мен така не бива. Да, да, да. Ако може, но не се кори. Никой не може. Когато си на 3, не можем. И това, спираш ли, това е неизбежно. Но то не е непреодолимо, защото днес, в деня в който съм го осъзнала и съм прегърнала тази фраза, аз автоматично започвам да живея щастливото си детство, а именно живота си по друг начин. Защото сега аз знам какво да кажа, как да кажа и усещам себе си тази готовност. Когато гледам назад, никога със съжаление. Защото когато съжалявам себе си, и другите ще ме съжаляват.
А пък, когато гледам назад, си казвам, това всичкото все нещо ми е дало. То на нещо ме е научило. То е имало своята роля, предназначение. Щастлива съм, че това минало ме е научило какъв не искам да бъда и кой изобщо не съм. Защото докато не преживея контраста, аз не мога и да разбера контраста. Спираш ли? Аз, когато съм преживявала само всичко е хубаво и всичко е леко и всичко е нежно, аз не мога да оценя цената на това аз да изградя в себе си това леко и нежно. Да. И ние всички като деца сме потърпевши в една или друга степен, но като големи, като възрастни, ние всички сме овластени. И именно тази работа отвътре ни помага да се свържем със своята сила. Деси, минах през детски усещания на страх и безпокойство, заради което не смея да направя нищо в живота, за да не сгреша. Ето я, стратегията. Малкото ми съзнание, какво разбирам аз, че когато сгреша, какво получавам? Получавам укор, получавам неодобрение, или мама плаче, а татко се срамува. Ужас на едно дете. Какъв ужас! Забравих се стихотворението на сцената, да? Аз тогава така го интерпретирах. И тогава болката ми е толкова по-голяма от мене, че аз изобщо не мога да се справя с нея и си казвам, тази болка аз втори път няма да допусна да я изпитам. Е, добре, и тогава какво ще трябва да правя? Ами, вземи се стегни. Да? Да се... А... Вземи се в ръце и почвай да се притесняваш. Защото притеснението те държи буден. Притеснението те държи на штрек. А когато си на штрек, ти ще можеш да предвариш ситуацията, да я усетиш. Това беше стратегия. И Деси, и ние всички. Ние сами като деца, сами а, вземаме решение. Това се нарича мал адаптация. Как да се адаптирам към това, от което ме боли. Обаче го правим по начин, от който още повече ни боли. Защо? Защото сме нересурсни, когато сме малки. Сега се чувствам успокоена и по-сигурна в себе си в това, че мога да се погрижа за себе си с любов и мекота. Вижте, това твърдение мога да се погрижа за себе си с любов и мекота идва от коя част на моята психика? От тази на вътрешния възрастен. И е хубаво ние, големите, порасналите, да я държим включена тази част на психика. А не да продължаваме като възрастни да живеем и да действаме от психиката на детето, което бях. Всичко чувствах в сърцето. Именно, да, именно. Всичко в сърцето. Точно като детето, което бях. Само че сега до него застана тази моята другата възрастната версия. Много се радвам, Деси. Много се радвам. Мария, много ясно усетих топла вълна от краката до главата и мравучкане по цялата шия. И до мен беше седнала малката Мими от детската градина. Да, именно тя, именно тя. Това бяха всички нейни усещания. Да. И тогава, знаеш ли, Мария, тогава на нея и беше страшно, защото тя трябваше да ги преживява тия неща в самота. Кой? Тя нито може да го обясни, пък и кой има време, пък и тай да се разплаче, какво ще й кажат? Ела, ето ти един шоколад и изяш. Стига си плакала, надуми главата. А сега е друго. Сега голямата Мими ще седне до малката Мими и ще й каже, всичко може да ми разкажеш. Да? За да няма нужда от тревогата, трябва да покрием базовата потребност и да спрем да чакаме някой така, ако може отвън партньора да го свърши или мама да се обадя. Да, защото никой не знае как да ти помогне в момента, в който наистина имаш нужда. Само ти. Вили, разбрах причината да се тревожа винаги. Да не сбъркам. Да не ме помислят за безотговорна. Ами да. И за това да ме отхвърлят и да не ме обичат. Точно така. Точно така. Защо? Защото когато исках да съм безгрижна и да съм весел и да си играя, ми казваха, имаш урок по пиано. Не може така. Това е безотговорно. Да?
И аз сега трябваше да седна да свиря. Аз исках да свиря на пиано, ама не исках да свиря на пиано в 3 часа след обяд, когато всичките ми приятелки бяха навънка и играехме на въженце. Да. И сега аз разбрах, че когато аз не се напрягам, когато аз не се притеснявам за това, че имам урок и че трябва да седна и да свиря, не ме обичат. Казват, за какво го купихме това пиано? 1000 лева дадохме за него. Да. И това знаеш ли колко много пари са? Да. Значи ти не уважаваш нашия труд. Каква си такава весела, безгрижна, всичко ти е наред и всичко ти е шест, нали? Лесно ти е на тебе. И аз тогава разбрах, че да си безгрижен и да ти е леко, не е редно. Не е редно. Когато имаш задължение, когато имаш да правиш нещо важно, да си лек и безгрижен, не е хубаво. Чувствах гърлото си преграда, която ми пречеше да дишам. Сега се чувствам спокойна и не мисля дали ще ми... Точно така, Вили. До кога тази твоята мъничката Вили ще бъде оставена на произвола на харесването на който и да било друг? Нали? Ама много важно. Не ми е приели. Аз, нали я приемам? Между другото, това рептилния мозък, наистина той не се актуализира, не се адаптира. Ние колко пъти се променихме софтуерните програми и минахме на Windows 11, нали? А пък по отношение на нашия вътрешен софтуер не сме го адаптирали нито с една нова версия. Все едно да искам да си пусна компютъра с първата версия на Windows, която излезе. Ей така си, живееме си живота с неактуализирани вътрешни програми. Тоест, това мъничкото трябва да разбере, то трябва да ме усети, че аз днес, ако реша, мога да се затворя в апартамента си и 365 дни, ако имам тлъста банкова сметка, да си поръчвам пици и да си живея в интернет без нито един човек да ме обича, когато обичам себе си. Нали, давам ти тук екстремен пример. Но не е възможен живота за детето, ако някой не го обича. За възрастния голям праз. Помисли колко много партньори сме отритнали и сме се разделили и въпреки това си живееме добре. Нали? Ама, това е психиката на възрастния. Сега, възрастния се свързва с другите хора, за да го обича, защото той има потребност, има вътрешно решение. Но такава нужда, т.е. вътрешния има желание да обича, но той няма нужда да бъде обичан, за да обича себе си. И това трябва хубавичко вътрешно да го усетим. Дали ще ме приемат? Да, когато си на 3 и на 5, това е решаващо. Децата не си играят с мене. Нали? Коя е най-голямата болка, като се върнеш от детската градина? Нали? Не искат да си играят с мене. А днес защо трябва да бъде така? Не спирам да работя с това вътрешно дете 2 години и постоянно има рев и болка. Кога ще спре това изживяване? Много ти благодаря за този отзив. Ще ти кажа кога. Кой реагира така? Коя част на психиката си реагираме така? До кога ще съм такъв? Защо не съм друг? Вътрешният юноша. Защото, не знам кой е с iPhone, не знам, защото, мила моя или уважаеми, защото когато това вътрешно дете реве, към него не се отправя любящия вътрешен възрастен, към него се отправя недоволният тинейджър, който казва, това малкото пак реве. До кога ще ме занимават с него? Вътрешният юноша не може да се обича. Той затова има и такава криза, пубертетна. Да, той такъв какъвто е, не се харесва. Мгм. И когато ти тръгваш към това вътрешно дете и казваш, 2 години работя с тебе и ти все още ревеш, ти всъщност го отхвърляш за пореден път. А то затова реве, защото е отхвърлен. Когато ти не харесваш начина, по който се чувстваш вътре, значи ти подхождаш към себе си като тинейджър, незряло. И тук не визирам тебе. Тук ние всички можем да се припознаем. Нали? Не го приемай като... Но в смисъл, показвам ти къде ние се спъваме всички. Пак ми е едно тягостно. Ами това е покана. Това е зов за твоята любов. Ама до кога така ще реве? Ама то защо реве? Защото когато реве, аз не го насищам с любов и внимание,
То става гладно и жадно. Не 2 години, 200 години ще реве. Разбираш ли къде е хватката? Да. Докато не се обърнеш и не го прегърнеш и си кажеш, имаш право да ревеш. Поплачи на моето рамо. И без това те обичам. Кога беше последния път, когато така се отнесох към себе си? И за това върху това трябва да работим. Много хубави споделяния, много хубава обратна връзка. Времето просто напредна, все пак утре е понеделник. Аз благодаря, че бяхме заедно. Това не е последния път. Влез в платформата ми в School, виж календара, отбележи си датите, присъствай. Достъпът е свободен. Радвам се, че ме разбираш. Къде ще намериш профила за School? В моя YouTube канал, под всяко видео, там са всички линкове. Заповядай в безплатната общност на клуб Подсъзнателна промяна, за да работим заедно и да променяме своя живот отвътре навън. От мене хубаво сърчице, хубава вечер и до скора среща. Лека, лека. Чао, чао, чао. Чао, до следващия път. Да, и аз благодаря, че бяхме заедно. Да, да. За мен е удоволствие. Чао, чао.